малки таланти! Аз съм Илиан, а до мен е Кирчо и двамата с него днес ще ви представим една от работилниците с нашият колега и приятел Илиан Канев. Част от канала Just Have Fun. Точно така. Гледайте и не забравяйте да вземете участие в нашия конкурс MBO Зона Таланти. Очакваме вашите видеа. Здравейте! Казвам се Илиан Канев и съм вече за трета година ще бъда студент в Нов български университет с програма Театър. Днес съм решил да ви покажа няколко тактики и по-скоро методи за подобряване на вашият говор, дикция. И като човек, който има изключително много проблеми и дефекти в говора си, като примерно бургаски диалект, като не можеш да казва Р, не можеш да казва Л, не можеш да казва... имаш лек проблем, имам лек проблем с шептящите, но уча се. А знаете, за един актьор е много важно да може да говори правилно и да му се разбира всичко. И на всичкото отгоре, ето, говоря бързо. И някой път не се слушам. Но това вече е психически проблем, не е свързан с говорот и дикцията. Първо, много важно е за загряването на всички мускули на устата и на устните. Тоест, се започва, приемете го, че като един футболист, който преди матч трябва да загрее хубаво мускулите си, по същия начин един човек, който говори, трябва абсолютно добре да загрее всичките си мускули както може. Има всякакви такива упражнения, като муцунки, усмивки, които да... Вие ще ги почувствате, когато почнете да правите тези упражнения. Ще почувствате по-сгряване, да кажем. Абе, ще се личи, когато устата ви е напълно отпусната. Второ, аз това много го препоръчвам, е всъщност методът с тапата. Много хора от вас ще са чували този метод с тапа. Това е метод с тапа. Представете си. Взимате някаква рандом книга, която, примерно, имате проблем с четенето, има по-сложни думи в нея, и слагате тапата в устата на... Обаче, нали, не много навътре, защото е важно пък, нали, да не си да пъхвате цялата тапа в устата, ами по сорта на... така. И се опитвате, започвате да четете, и се опитвате да изговаряте думите и изреченията напълно правилно и разбираемо. Тоест, ако някой ви слуша, да може да ви разбере. Правите го горе-долу 10-20 минути и веднага ще усетите как просто правоговорът ви за някакъв период време ще се е подобрил страшно много. Тоест, показвам. Ето така. И започвате. Урокът започна с кратко въведение. До сега упражненията ни за така. И просто наистина казвам, веднага ще усетите отпускане на цялата мускулатура. И даже, може би, и подобрение в между диафрагмата и звуците в устата ви. Боже, какви глупости говоря. Абе, разбирате ме, да. Другият проблем, че изпадам в обяснения, но да. Още един метод мога да ви кажа, то е скоро поговорки. Скоро поговорките всеки е чувал, всеки е правил, надявам се един от вас. Това са като Петър плете, прести плета претлита, Петър плети плета. Аз избрах възможно най-гадното за мен с включено Р и Л, което аз не мога да казвам и още не съм механизирал. Но да, скоро поговорките са също изключително важни, защото те отпускат и мускулите в устата и също карат и умът да се съсредоточи. Ами това е от мен. Да, надявам се да сте се забавлявали за 3 минути и 44 секунди. Не знам защо погледнах, даже нямам часовник. Но да, правете си упражненията, говорете с тапа и ви гарантирам, че ще имате изключително голямо подобрение. Успех на всички! Чао! 24 hours later. Здравейте отново, аз съм Илиан Канев и това е урок номер 2 от моята поредица от 2 епизода за новият конкурс на Нов български университет за таланти. Аз талант нямам, но организаторите на конкурса, Илиан и Кирчо, ме помолиха да заснема клип, в който да обясни как се снима клип правилно. Не знам защо си мисля, че аз мога да снимам правилно, но аз, разбира се, приех това предизвикателство, за да ви обясня някакви си ненаписани правила, може би са написани,
но аз просто да не съм ги прочел някъде. Но горе-долу аз съм самоук, понеже имам канал в нов български. В YouTube имам канал, в нов български още нямам, но знае ли се. Та стига съм се обяснявал. Много важно, първото нещо, изключително важно е да не снимаме никога срещу светлината. Тоест, отзад да нямаме никаква светлина, а единствено само и отпред да ни обгрява слънцето или светлината, ако имате софтбокс или пък кружка, нали, както снимате. Защото ако снимаме с отзаде източника на светлина, който е, вижте как става. Но предполагам, сигурно и детенци над 4 годинки ще знае това. Още нещо, много е важно, когато снимате и искате да покажете нещо, да сте в центъра на картината, защото е много по-хубаво, отколкото да сте така, отколкото да сте така ъгъла на снимане, т.е. е много изключително важен. Аз много мразя да попадна на видеа, които хора, които претендират, че могат да снимат или са влогъри или някакви инфлуенсъри, които снимат по ето този начин и го вървят и обясняват. Това е изключително грозно и неправилно. С това не го правете, така няма да си със сигурност не правите хубаво впечатление. Особено ако е за кастинг или конкурс. Още е нещо. Страничния шум. Наистина, ако снимате нещо важно, изключете всякакви телевизори, уредби, касетофони или каквото и да е. Просто не по-малко гадно от неправилния ъгъл да се чува отзад или отстрани или отпред някакви хора, които говорят или, нали... Разбира се, може да сложите бекграунд музичка, която е много тиха и не трябва също да се прекалява с нея, защото пък така се изгубва вашия глас в видеоклипа. Още нещо, не дъвчете дъвка. Леле, много мрази, когато някой говори и снима нещо, да мляска. Това е много ужасно гадно. И последното нещо, което се сещам, аз не съм си ги записал, просто сега си ги мъдря, това е бекграунда. Винаги гледайте да е почистено, в моят случай не е почистено, халата ми е там, има книги на масата, това е неправилно. Затова просто застанете по ето този начин и за да може хората да си мислят, че имате чиста стая, Батман, всичко да е перфектно. Та да, хора, не знам колко ще ви помогат тези видеа, но просто реших да приема на Кирчо и Илиян, които се стараят супер много с този конкурс за таланти, който изглежда много як. Затова ако имате талант, се запишете, не мислете ми, направо се записвайте. Може само единствено да спечелите от това. Ами какво друго да ви кажа, няма какво друго да ви кажа. Обичайте се, обичайте себе си и бъдете все така готини и яки, каквито сте, надявам се. Сигурен съм, че сте. Довиждане от мен за вторият ми кринч клип към Нов български университет. Довиждане. Чао!